Слава бъде на Господа. Иска темата ми ще бъде в няколко стиха, които се намират от Исаия и в Деяния на апостолите. По-скоро в Исаия казва така: Аз съм Господ и освен мене няма спасител. А в Деяния 14 казва така: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, да ме човек, чрез да спасим. Сега ще говорим за спасението, което е необходимо за всеки един човек. Като цяло, знам от Библията, че всеки един човек Адам Ева е грешен и се нуждае от спасител. Човек е грешен, а Бог е свят. И необходимостта от спасение предпоставя въпроса за спасителя. Представете си, човек се намира в морето и плава в големия океан, така че изнемощава и ако няма спасител, ще потъне. И реално така и в живота. Човек може да бъде много способен в много неща, но реално живота преминава и един разбира, че ще да напусне този свят. И най-малко трябва да разбира, че има един, който е промислил нещо по-и след този свят. Защото много хора казват на тази земя, докато това не като седе, тогава ще мисли за Бога, но никой не знае колко са дните. А Словото Божие казва: търсете Господа, не може да намерите призванието, докато е близо. А Евреи казват така, 3.15: не за чуете гласа му, не закорай сърцата си. Така че спасението е нещо, което е съоръжен всеки един човек, но въпросът има хора, които го осмислят, има други, които не го осъзнават. След това мисля, че хора са грешни, това Словото ясно говори. Някой днес се казва, нали, какво се именува, че Адам са грешили, но така е, че ти можеш сигурно, че сте се грешили, но ти имаш отговорността след тази земя се замислиш върху своя живот. И наистина човек може да бъде разстановен при Бога, че когато се решим да призове Спасителя, да се покая и да го намери, да го търси. И Словото Божие казва, че чрез един човек греха е света, чека смъртта и по този начин смъртта минаш в човеци, минаш че грешиха. Така се говори за Адам и Ева. Цяло човечество след тях вече е грешно. В Римляните 20 казвам: поне всички грешиха и никой не заслужава да се представя пред Бога. Представяш се какво е. Но сега, нещо, което е важно, че и вярващи, и невярващи и не ще станат пред Бога. И вярващи, и невярващи. Този, който вярва, този, който не вярва. Сега много хора сега им говорят за Бога, това не ми го река, че ми са лошо. Не искам да знам къде ще бъде един ден. Ама чакай сега, ти може да искаш да знаеш така, че не ще бъдеш там. Знаеш пред Него, пред Светия Бог, и тогава ще няма да има отговори. Тогава ще има само две възможности. Или Ела, или само не. И човек може да бъде спасен или да бъде осъден. За Бог за едни хора ще бъде спасител, за други ще бъде съдия. Така че е важно да се решенията, които взема човек на тази земя. Но искам да кажа, има стихове, които от спасението, сега не всички знаем, че спасението е дар по благодат, по милост, и това е извършено от Господа. Никой от нас не може само да спаси себе си със свои дела. Но има нещо, което е интересно. В Филипяни апостол Павел казва така: затова, възлюбени мои, както сте били винаги послушни, не само както при моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението със страх и трепет. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това да го изработвате. Сега, като цяло разбирам, че Словото Божие никой човек не може сам да изработи спасението. Това е факт така. Но нещо, което също е, разбирам, че спасението е завършено от Христос, но освещението продължава цял живот. Един момент, в който приемем Бога и тем след Него вече, стъпка по стъпка, започваме да си нов живот в Него и да се започне живота на промяна. И ако този живот, нашия живот няма промяна, значи нещо се сбърка, нещо не се е случило. При самото рождение идва Бог да живее в нас. И когато Бог да живее в нас, вече промяната започва да се отвътре навън. Полека Бог почва да променя характер ни, прави нас ново създание, ново раждане, ще става от Бога към нас. Но вижте, което е важно, тук Исаия казва така: защото моята ръка е направила всичко това, което е станало, казва Господ, ето много ще погледна на този, който е смирен, съкрушен духом и търпели от Словото. Вижда, че, както ние говорим, ако Бог да обитава всеки, Бог избира да живи в човека. Но когато говори изработи спасението, тук нещо говори за нещо, което говори. Ние трябва от християни да разбираме, че ако сме спасени от Господ благодат,
Не може да продължаваме както искаме да караме, как сме карали до сега. Защото галатяните имах такъв проблем. Имаше едни хора антинамияни. Те бяха казали така: само вярваш, ще бъдеш спасен, нямаш такъв проблем, няма чак толкова нужда да се променеш. Имаше другата крайност пък. Другите, които вярваха и искаха, че закона стават още по-правилни. Виждам двете крайности. И двете крайности са опасни. Опасно, ако човек се опита, че закона да става по-свят, опасно е, ако човек буквално се изоставя и не прави нищо пак още повече. Значи има неща, които трябва да бъдат променени в нашия живот. И тази промени да се от нашата вяра. В Матея 3 глава, 8-10 стих, апостол Йоанн, извиняйте, казваше нам, на тези, които бяха при него, казали така: пренасяйте плодове, достойни на покаянието, достойни плодове, значи живот. Яков 2 глава, 16 Яков казва: вяра без дела е мъртва вяра. Някой казва: не само вяра трябва да спасението. Трябва да има и наистина вяра, която не води към промяна, е мъртва. Видя така, че бесовете и вярата те перат. Значи, ако нашата вяра е само това, да признаем, че има някой на небето, знаем, че има един, който е умрял, ако сила оттам вярата е, жалко е. Трябва да вярваме наистина и след това, да продължим да вярваме в Господа, въпреки това, което наистина мислим, че сме добри в нашите очи. Словото Божие казва: страх и трепет, това е важно, вижте. Страхопочитанието е важно, богобоязнта е важна. Ще кажа защо. Много хора днес, ако да седят християни, продължават да грешат, знаете защо? Защото не познават Бога и няма страх от Бога. Те си мислят, че едва не Бог е добър, Бог е любов, Бог не обича все добрите морални атрибути на Бога. Но Бог е справедлив, има и Божий гняв. И ако Бог го отвориш като баща, и днес ще бъде, Бог ще бъде съдия. Така че това са важни неща. Сега, когато говорим за спасението, трябва да знаем как спасява човек. Словото Божие казва така. Ефесяни 2:8-9. Спасението е по благодат, чрез вяра. Самата благодат означава незаслужена милост. Никой от нас не може да прави нещо, с което да каже: Боже, ето, аз ще правя това, за да бъда спасен. Или моят живот е толкова добър, че заслужавам да бъда спасен. Писание казва: вашите правилни дела, добре, съм като мръснати пред него. Никой от нас не може да е при Бога със своите дела. Но благодатта е важна. Защото по благодат спасение чрез вяра, и то не от самите вас, то е дар от Бога. Спасението е дар от Бога. Не че зла да не се никой. Тогава идва въпросът: добре, си нещо е дар, какво трябва да изработя аз? Ако аз го изработя, това ще не е дар. Така говори вече за живота на освещение, живота, който човек трябва наистина да избере да ходи. Сега, дарът, това е наистина нещо, което зависи от този, който подарява, не от този, който получава. Дарът ти го получаваш безвъзмездно, но този, който наистина го ти подарява, да него нещо му коства. Цялата е плати той и цялата на дара. И цялата е именно Христовата жертва на Голгота. И вижте, когато идвайки при Бога, ние трябва да разберем, че на колко основание получаваме този дар. Има ни, който заплати цялата, Христос на кръста. По някакъв си той живя, умря заради нас, понеси греха на цецата и нашите греха в себе си. И когато имам при Бога, идваме на своя тази жертва и наистина казваме: Господи, благодарим Ти тази милост. И тук се казва така: и те где остава хвалбата? Човек да се похвали пред Господа на доброто си, че върши добри неща. Не. Изчитане чрез къв закон? Чрез закон на делата ли? Не чрез закон на вярата. И те и ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра без делата на закона. А цяла дума, прямо, няма може да бъдеш себе си святел от закона. Това правиш и така да спасиш. Чрез закона, Словото Божие казва, става само познаването на греха. Никой от нас не може с закон да се служи небето, но закон е като едно огледало, в което човек се оглежда и вижда себе си на къде е. Представя един колектив за нас. Там пише: не убивай, не лъжи, не кради, много други неща, които не са добри като морални атрибути. Но Словото Божие е така: Галатяни, не осуетявам Божията благодат. Обаче, ако правдата се придобие чрез закон, тогава Христос е умрял на празно. Сега дума, ако може хората чрез закон да спасяват, ето, ще се делат дали с закон, няма да делат Библия, ще се закон само, старай се да го живееш и едва не ще бъдеш небето. Но няма такова никъде. Библията ще колко голяма. Трябва чрез Словото Божие се живее и наистина да можем стъпка в стъпка, днес и ден, полека да наистина това, което четем, да става живот в нас. Наистина все повече Христос се избра за нашия живот. В Йоанна 14:6 Словото Божие казвам: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Тук говорим нещо важно. Така съм пътят. Сега дума, трябва да приемем Христос, Неговата жертва, той, който е правил на глас за нас. Да дойдем при Господа, да не умим кръвта си. Кажем: Господи, прости ми греховете.
умия кръвта си. Това е истинско покаяние. И това, когато е при Господа, с покаяние, в Словото Божие каза Евреи 10:17, греховете и беззаконията ви няма помня за винаги, стане нещо наистина в нашия живот. И после каза така, а сега Христа Исуса, вие, които от него сте били далеч, става дума за хората, които са езичници, като нас, така, които не са били евреи, мислим далеч поради греха, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Причината да бъдем близко до Бога е кръвта на Христа. И после казва така, че чрез него и едните другите имаме своя достъп при Отца в един дух. Става дума, че и евреи и езичници имат еднаква равна възможност. Сега има хора, които казват така, ако беше живял във времето на Израил, по това време, когато Христос е бил тук, може би ще бъдат други. Не. Често ще приеха бъдат същи. Тогава имаше хора, които идваха при Господа, вярваха и тръгнаха след него. Имаше хора, които гледаха сир, имаше хора, които опонираха, имаше законници, винаги имаше всякакъв тип хора. Но Словото Божие казва, че благодата на Господа е тази, която наистина при хората им дава възможност. И на заслужена милост, никой от нас не заслужава спасение. Някой отговори с хора така, за вечността викат, пари, аз съм толкова грешен. Църквата не за мен, аз съм грешен човек. И когато човек усеща, че е грешен, трябва да вижда, че това е времето и мястото, където той може да получи спасение. Точно когато се вижда себе си, че е грешник, се виждаш спасителя. Когато вижда себе си, пък имам праведен, това е страшно. Някой каза, аз ще отбивам, не дължа не крадам, не изневерявам, гледам семейство, гледам децата, и това е критерий за праведен живот. Но Словото Божие казва, че нашата правда не струва нищо пред Бога. И казва така, че Бог да прави грешен, онзи, който не е знал грех, да станем чрез него ни правени пред Бога. Ние ставаме правени поради Христос. И казва така, или презираш неговата богата благост, презираш, това е страшно. Значи, когато чуеш благата вест и не отидеш, ти си надумал, показваш презиране към това, което е Христос. И казва така, търпиш Божията благост, търпеливост, дълго търпение, без да знаеш, че Божията благост е да начина те води към покаяние. Значи Бог е търпелив, дълго търпелив, Бог е добър, за да може да си да те види да покаяне, да спреш себе си. И да, вчера да пита една сестра в групата, която са така, брат, това ли Бог обича ли каза и хората този свят, които не вярват в Бога? Викам, Бог обича хора. Макар че не си малко защо неестествено, Бог казва, обичате ни приятелите си. След Бог иска да обичаме приятелите си и Бог ги обича. Сега целта на Бога каква е? Бог се грижи с цялата си вселена. Бога държат слънцето. И въобще Бог се нали това всичко. Но целта каква е? Всеки един човек на определеното време, когато че и Бога трябва да се спаси. Бог не отвърне хората. Бог им показва милост. Словото Божие казва, че 17:30 Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповяда на всички хора, всеки се покаят. Така че днеска човек може да е в другата крайност. От който че е благата вест, може да е при Господа да получи милост. Сега, кой начин изработи спасение, това е много изработвайте. Сега, как да изработи нещо, което е дар по благодат? Искам да кажа, че идейки при Господ, първо нещо става новорождение. Става първо оправдание, новорождение и започва днес един нов живот. Това е освещението. И важно е в този нов живот да показваме, че искам да се намери с Бога. Евреи 12:14 казва така, търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Като цяло вижте, спасението е завършено. Исус каза, и една 19 казва, свърши се. Той каза, аз завърших това, за което бяха дошъл. Още апостол Павел каза, пък още нещо повече. Той каза, ето края на моето време наближава в Тимотей, само да избъркам някъде нещо. Каза, края на моите дни наближава, но каза така. Аз вече ставам жертва на времето и времето на времето не настава. Аз си подозрях доброто наистина. Пътя свърших, вярата пазих. Ако гледам като цяло сега, това е пътя, който имаме да вземем, като приемем Христос. Приемем Христос сега, ако приемем като разбойник на кръста, миг преди да взима тази земя, той прие Христос и Бог го спаси. Но така е, че приемем Господа, покаяме се, Бог не ражда, прави ново създание, вече имаме живот на тази земя. И този живот, който има на тази земя, вече апостол Петър много ясно каза така, останалото в цялото време, което имаме да живеем. Как да живеем, ще прави въпроса, как да живеем в случай. Предлагам, хората идват при Господа, идват пред Него, всяко да прави, как да живее. Все съм живял така, сега как да живее. Така Словото Божие каза така. Доволно е миналото време. Когато сте живели така, както трябва да живееш личен си, като се прекарва в нищоти, в страсти, написта, пирование, напиване, добрати и дослужение. Всеки много ще твърде голям. Бог каза, доволно е миналото време. Бог никой не се никога за неговото минало. Обаче, вече условието какво е. Но,
за да живеете през останалото в цялото време, вече в останалото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Вече виждаме, че наистина вече времето, което има тази земя, вече трябва да живеем според Божията воля. И сега, самото изкупление, това е изцяло дело на Бога. И сега трябва да го вярваме и да влизаме в него. Но въпросът е, че оттам нататък живота, който да живеем, той не става без наше участие. Тази борба с греха, с плътта, с света, това е самата наша част. В Деяние 10 глава, 60 стиха така, Деяние 10, 63. Деяние 10 глава тогава на главата на Корнилий, така е нещо, което е интересно. Деяние 10, 63 казва така. За него свидетелстват всички народи, че всеки, който вярва в него, ще получи чрез неговото име прощение на греховете си. Става дума за Христос. И сега няма значение кое време човешката история живее. Няма значение къде живее, дали е в Европа, дали е в Америка, дали е в Африка, друга. За всеки един човек има спасение и това е само Христос. Няма друга възможност за никого. Сега някой ми казва, не, може би за Европа е така Христос, за африканци кой е? И там е Христос. За американци и там е Христос. Няма да спасител. Словото Божие в Тимотей тук ясно казва коя е Божията воля. И Словото не се променя, макар че хората са различни навсякъде, културата е различна, живота е различен, но Словото Божие, благата си най-съща и казва така. Това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси човеци и да усилят да познава на истината, защото има само един Бог и ние ходата е между Бога и човеците, човек Христос. Само да ходата е, значи последника. Така че между грешника и Бог има само един, това е Христос. И сега, с времето наистина 10 ден преминава. Събужда се станал обяд. Завърши се малко ден е минал и до други ден. И така се отиде живота. Но, със всеки измен човек се приближава все по-близо вечността. И трябва да разбере, че наистина това е както осъзнаване на реалността. Това е едно разбиране, че времето с Бога вече се приближава и времето, което има тази земя, нека да го живеем за Него. И тук сега даже апостол Павел пише така, малко с някаква още по-ясна перспектива. Римляни 13 глава, 11 стих. Защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото първо повярвахте. Сега дума, ако спорял преди 20 години, тогава си млад във вярата. Сега вече всеки ден разсъжва вярата и се приближаваш при Бога. И духовно, и физически. И тук да така, нощта премина, денят наближим. И тъй нека отворим талата тъмнината и да се учим в родите светлината. Тук тъмнината, това е живота в грях. Всеки от нас някъде е бил в света. Живе сме като този свят. Това е тъмнината. Дадейки при Господа, Бог ни ображда, дава нов живот. Вече наистина, трябва да отворим и трябва да се повече светлината да бъде нашия живот. Както бял ден, нека ходим благопристойно, не по пируване и пиянства, не по глупостта с столюбие, не по кормони и зависти, но облечете се с Господа Христа и не провещавайте страстния потребителство, каза облечете се. Значи виждам, че без наше участие не става. Понякога хора си мислят, едва ли не, и да при Господа, Бог знае на времето как ще ме промени. Ама тази промена няма да стане без твое знание. Ако Бог даде всичко, Бог ска всеки човек само себе си да вземе решение. И вижте, ако става в Коринтите, това е едно ясно съзнаване, това, което предстои. Коринтите 15 глава каза така. Първият човек е от земята, пръстен. Вторият човек е от небето. Това става дума и за нас. Това е пръстта. Вторият човек е вътре на родения човек в нас. Къвто е пръстният, такива са и пръстните. А къвто е небесният, такива са небесните. Погледнем сега, Адам е Христос. Адам беше човек, Божия род се потъме. Христос беше от Бога да дойде на тази земя като човек. И каза така, и както се влекли в образа пръстния, ще влечем в образа небесния. Сега дума, както приемих Авраам, така че ние сме Авраам, изимат Адам, плътта. Обаче в духа сме Христови, сме Христос. И каза така, както се влекли в образа пръстния, ще влечем в образа небесния. Тогава казвам, брате, че плът и кръв не могат да са Божие царство. Нито тленото, а си стане тленото. Значи това нещо, като виждаме, то ще стане тленото земя. Обаче има нещо друго, което е важно. Ето една тайна и казвам, не ще починем, но ще се изменим. В една минута в миг на око, при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвия ще се нетление и ние ще се изменим. Защото това нетленото ще се обуче нетление, това смъртта без смъртта и да виждаме, че това, което виждаме на тази земя, това, което е ценно, то ще го пръста. Така казва Словото Божие. Соломон каза,
пръста силни пръста, откъдето е земята, а духа силни при Бога. И може да се, всеки трябва да разбере, че се нуждае от това спасение, защото така не всеки, който е дошъл от тази земя, плът и не ще отиде от тази земя. И важно е наистина какъв избор прави човек сам на себе си. В Матея 28 глава, Словото Божие казва така. Матея 28 глава прави ролята на църквата и нас като християни. Тук няколко си ги прочета още малко. Това са последните думи на Христос. Идите проче, научете всички човеци и кръщавайте и в името на Отца и Сина и Свети Дух. Всички човеци се нуждаят от това спасение, не само нашия кръг. Зато и така, идите по целия свят. Всеки човек живее в свят около себе си. Семейство, приятели, момши, колеги и опять нашия свят. И наистина нека Бог да не е мъдрост. Да видим наистина светлина за тези хора, да им говорим. Защото ние понякога обичаме хората около нас, но само толкова. Това бъде малко така, как да кажа. Да споделим Евангелието, да ги учи да пазят всичко, което съм заповядал. И ето аз с вас през всички насвършиха на века. Виждам, че Исус обещава да бъде с нас. Така че няма да се притесняваме. Понякога може да не успяваме да говорим как трябва всичко долу. Когато Бог е с нас, ще се получават. Ще дам пример. Знаете, двама студенти са били приятели. По-големият студент, който е бил вярващ, по-малък е бил по-болния курс. Той е бил невярващ. И този, който е вярващ студент, така прекарал доста време с приятели си, така ходили за риба само там и не разподелил Евангелието и така повярвал младия студент. Било за доста време в живота им и казал си, яка някой твой приятел, колега там от института, да го вземеш с нас, да му говориш за Господа, аз ще бъда покрай тебе, не се притеснявай. Така, добре бе, и още пак за риба, той, големият студент и измалният за още съученик. И лули като лули, па млади почна да говорим, че е бил християнин. И той дойде каза, какво е това? И като той почна да му говори, каза, че се обърка имената, Стари Завет, Нови Завет. И аз сърчи каза, накрая като всичко да пита, искаш ли станеш християнин? И се остава да пита, каза, да им какво ще стане. И он е казал за спасението, вечността за небето, объркал някои неща, но край като се казал, сега ти искаш да станеш християнин? И он е казал, искам да стана. И било чудощо, знаете защо? Не е толкова, защото човек е объркал. Въпросът е, че Бог е направил на човека вместо света му, да се човек е това, да вече има нужда от Христос. Така че не е всичко зависи от нас. Понякога ни казваме, аз нямам добър речник, не знам как да говоря, ама как да кажа. Вижте, апостолите, не напълно Словото Божие каза, че ние спистява, бяха казали неграмотни хора, неуки хора. Така каза Словото Божие. И самия Петър каза за писанието на Павел да казва, пише, не са почти за разбиране. Така че не важно колко си грамотен, не важно колко си умен в тези неща. Важно е да бъдеш верен на Господа. Когато не вършим тръгне Божията воля, той е този, който да се върши останалото. Исаия 57:15 казва, че Бог обетава на високо свято място, нощ една, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Това е важно. Псалом 18. Това е много хубав стих, много път за насърчение, казва така. И Господ се близо при нея, които има съкрушено сърце, спасява нея, които са разкаян дух. Това значи, всеки човек осъзнава, че живота да вземе прекрасен хубав е, да, живее си го по някакъв начин. Обаче идва време, когато не се да питат, добре, това не е всички живот. След това, службата им стават тези такива. И да въпроси. И отговор на всеки въпроси има при Господа. И важното е да си човек да осъзнава самия нужда да се спасителя и да търси спасителя. И когато търси, примерно, Бог ще ме разкри. Обаче сега говорим за самото освещение. Значи това не е само да дадем при Бога веднъж еднократно да свършим. И тази дума ходим всеки ден. И Словото Божие каже за освещението, каза така. А сам Бог намеря да ви освети напълно, виждаме за участието на Бога. И да запазите непокътните докато чата и тялото е без порок до пришествието на нашия Господ Христос. Верен този, който ви призовава и ще извърши това. Това е честта на Бога. Спасението, освещението, това са като 201 монета. Приемаш живота, получаваш и другото, обаче трябва да учи с него. Но сега, човек и Бог. Човек се рождава спасител, Бог е този, който изпада спасителя. От освещението, Словото Божие Исус се молиш на Отец. Отче, освети чрез истината, Твоето Слово е истина. Точно нашата част, като Словото Божие казва така, че говори за тази частта, която е на практика в живота ни. Понеже това е Божията воля, вашето освещение. Да знае всеки от вас как държи своя свят си почест. Защото Бог не ни е призовал на честа, а на святост. Който отхвърля това, не отхвърля човека, но Бог, който ви дава святото. Тук ясно говоря за нашата част в това освещение. Но в тази част ние пак не сме сами. Бог е отново с нас.
Святи Дух е в нас и той ни помага. Апостол Павел, при мен седма каза, с ума си знам кое да правя, ама плътта ма тласкам греха. И много пъти като хората стигам тази, с ума знаем кое е добра, ама плътта не наслуша. Обаче в Словото Божие каже, Святи Дух ни помага в нашите немощи. Жена се беше каза, Святи Дух нашите немощи. Оттам после каза, окай наш човек, който ще не избавя от тялото тази смърт. И каза, благодаря на Бога, че има избавление чрез нашия Господ Христос. И нещо, което Бог гарантира, каза Словото Божие, каза така, този, който е в вас, е по-велик от този, който е свят. Тук именно за Святия Дух, който е в нас. И сега искам така да завърша с няколко неща още. Спасението е завършено, но освещението продължава цял живот. Така че, ако Исус да прави спасението от нас, зависи, че да дадем път до край. И само до освещение, това е отделение от или подготвяне за вечността. Се отделим от този свят и да се прегрека стъпка в стъпка, да се заподготвим за небето. И да всичко става, разбира се, от Господа, но има нещо, което е важно за нас. Да не сприме да преведем от Господа постоянството на Бога. Ще кажа, защо някои хора сега придобиват знание и остават това знание и повече не искат повече нищо. Защото някой преди време ще ми кажеш така, поне малко да знам, малко се иска от мене. Не е правилно така. Словото Божие каза, пребъдвайте в Господа. Който пребъда в мен, каза, че Словото Божие ще има плод. Който не пребъда, се осиша. Така че това е нещо опасно. Християнството няма спирки. Християнството е, вървиш по един път и наистина този път. Но не сам, има и който с тебе и това е Господ. И Словото Божие каза така, вижте сега. Прибъдете в мене и аз за вас. Като пъчката не може да даде плод от само себе си, ако не стане лозата, така и мен не може, ако не бъдете в мене. Аз съм лозата, вие се пъчките. Който прибъде в мене и аз с него, той ще дава много плод и защото от мен не може да се рождате нищо. Слава да бъде на Господа, нека. И да ги при Господа да видим, че имаме нужда да бъдем все повече с него. Да прибъдем в него, да постоянстваме и да знаем, че наистина, когато сме с него, той е този, който ще приведе пътеката, ще ни помогне това, което трябва да отпадне от нас наистина. Никой от нас не е съвършен, но Бог обещава, че когато с него, той ще ни помогне в този път. Нека Бог да благослови. Святи небесни